всъщност разликата между отношение, гледане на животни. Искам да ви кажа, че ние получаваме, аз получавам 10 000 лева на месец за 7 души персонал, за 180 животни, за медикаменти, за кастрации, за всички материали, които са ми необходими, за консумативи, за заплати, за храна, която е по 600 кг седмично. Получавам 10 000 лева и за сравнение. Колко правихме сметка? Общинското предприятие получава месечно 120 000. Вече 3 години, ако не се лъжа. Да, нали така е. И тази... Не, 1 600 000 му е годишния бюджет, който е утвърден и тази година. И всичко това идва от нашите пари, докато при нас няма една стотинка, освен от германците, и то само спонсори. А всъщност се яви един спонсор тия 4 години фирма. На практика, там където отиват парите, общинското предприятие, и там трябва да отиват парите, вместо това да е основната институция, на която разчитаме, там, де-факто, аз го казах вече, грижа има в това предприятие да се осигури максимално висока 4-цифрена заплата на ловците. Ама оттам нататък какво се случва, дали има ефект върху работата, с която са заели, няма значение. И затова ние бихме искали и ще настояваме пред администрацията, която за съжаление нямаме комуникация с нея, общинската администрация, но редно е директор на общинско предприятие да бъде назначен след провеждането на конкурс. Може би той ще спечели конкурса, пожелаваме му го, но редно е да има конкурс. Убедени сме, че ще се явят хора знаещи, би ни се искало да бъдат ветеринарно-медицински образовани и всъщност да застане човека, който представи най-добрата концепция с едни програми, с едни планове, 3-месечни, годишни, докато тук сега се работи на парче. Получават се някакви сигнали, хукват, абсолютно хаотична работа. И няма да имаме резултати. Не можем да допуснем това, че някой си пипа ушите и навърши работа. Ние да допуснем всичко това да рефлектира върху хората, които сме дали по 10 години от живота си доброволно да изготвяме нормативни актове, да показваме на практика как да стане. Вършим толкова работа по квартали, по райони и тези животни, които всъщност нямат никаква вина, единствено виновни са безотговорните собственици на кучета, които в един момент изоставят животното си или изхвърлят нежелано потомство от своя домашен любимец, и контролният орган, който изобщо не смята, че това е негово задължение да контролира какво се случва, защо се случва и когато не се случва, да санкционира нарушителите. Разчитаме на вас, че ще отразите тези неща, че бихме искали да подемем един разговор на тази тема. Разговорът ни да бъде с продължение и в крайна сметка действително гражданите да бъдат информирани какви са мерките, какви са насоките, какви са етапите и вместо да със своите действия да пречат на общинската програма, напротив, да съдействат. Не можем да обвиняваме гражданите. Те не са длъжни да отварят сайта на Столична община и да се ровят да търсят има ли такава програма. Заложено е в програмата да бъдат популяризирани тези мерки, да се търси съдействието на гражданите. И в следващия момент днеска се изправя един човек срещу мен и казва: дошъл човек, разбирам го, всеки иска да живее в столицата, ето, купил си хубав нов апартамент и казва: махни тия кучета, не ги искам, заведи си ги вкъщи. И аз му казвам: запознат ли си с общинската програма? Какво ме интересува твоята общинска програма? Това е моята общинска програма. Значи аз живея в София, имам моя общинска програма, той живее също в София, но тази програма не е негова. И оттам нататък той иска да ми попречи мое задължение доброволно. С мои средства аз храня тези обработени животни, аз се водя лице по надзора и ако не го правя, би трябвало да ме санкционира общината. И аз го правя.
И той, в крайна сметка, ми се заканва, че не знам какво ще ми хвърли от балкона. Това няма да го има, ако има достатъчно информираност. И ако общината не си върши работата, медиите са тези, които бихме искали, не знам какви са ви възможностите, да... ето сега, ако искате, отиваме в общинския приют Сеславци. По закон на защита на животните, по наредба 41 за приютите, днес 8 часа трябва да има свободен достъп за граждани. Аз си залагам двете ръце, че сега, когато отидем, ще излезе един човек охрана и ще каже: нямам право да ви пускам, тук няма никой, няма дежурен. Всъщност, кога човек може да отиде, примерно решава, ще направя едно добро, искам куче, но що пък да не си осинове от приюта. И отива кога? Отива в неделя. Няма да бяга от работа да отиде през работно време. Няма да има никой. И де-факто тези животни, които попадат там, нямат никакъв шанс. Те са обречени. Те са затворени в един концлагер и ги чакат да умрат. Просто ги чакат да умрат, за да дойде следващата бройка. Иначе те са удобен вариант да се отчитат храна, медикаменти и така нататък. Не разбрах вас какво ми посочваш. Това не е отровено куче, това е друга тема. Друга тема, която е на много по-високо ниво. Не се притеснявам да го кажа, че миналата година, 2009 година, лятото, когато беше открит новия приют Богоров, който всъщност е частен приют, но се дава под наем на Столична община, която го стопанисва. Господин Борисов беше подведен за това, че този приют отговаря на изискванията. Защото сега стана ясно, че този приют изобщо не отговаря на изискванията. Там са направени едни огромни клетки в едно хале, в един хамбар. Клетки, в които те блъскат по 15 кучета и ето го резултат. Оставени 15 кучета в едно помещение, колкото и голямо да е, те могат да стигнат до някакъв спор, който да завърши трагично. Но ето, над 16 000 се плаща наем за този приют, който де-факто няма да върши работа, защото за да отговори на изискванията трябва да се налеят нови пари, пак от нашите пари, на чужд имот. Добре, приключвам, защото влизаме във времето на следващите. Благодаря ви.